Представяме ви Vemoherb – висококачествени хранителни добавки. Серия Спорт. Комбинации от билкови екстракти, разработени специално за активно спортуващите. Серия Здраве. Билкови екстракти за вашето здраве. И за любовта, за да бъде обичана. Това е история за успех, която доказва, че нашата стратегия работи, а именно да предлагаме само и единствено най-доброто качество. Вместо да плащаме за скъпоструващи реклами, ние предпочитаме да инвестираме в висококачествени продукти, които надминават очакванията и все пак са на конкурентна цена. По този начин марката Vemoherb постига популярността си, защото доволните клиенти са нашата най-добра реклама. Vemoherb, резултати има и то реални. Номер едно. Това, на което наблягаме и държиме, че целта на нашите продукти е да работят и да гарантират резултатите на клиентите ни. А как можем да гарантираме максимални резултати при оптимална цена? Отговорът е прост. Разполагаме с всичко необходимо. Билките, които използваме като суровини за крайните форми, растат тук, в България. Разполагаме със собствена фабрика за производство на билкови екстракти. Лабораторните ни специалисти тестват всяка партида с най-точните аналитични методи и апарати. Капсулираме и опаковаме продуктите сами с внимание и стремеж към съвършенство. И повярвайте, не са много компаниите по света, които могат да направят всичко това. Напълно да затворят производствения цикъл от суровините до готовия продукт, упражнявайки цялостен технологичен и аналитичен контрол, както и да минимизират разходите за крайния продукт, така че клиента да получава максимално качество на оптимална цена. Нека ви разкажем историята на нашия успех. Компанията Vemo 99 е семейна фирма, изцяло ситуирана в България. Страна с чиста девствена природа с уникален климат и топография. България е благословена с изключителна природа и биоразнообразие. Тук се срещат над 4100 висши растения, от които над 700 лечебни. Страната е на трето място в света по билково разнообразие. Билките са лековитото злато на България. Например, българският Ribulus terrestris, известен още с народното название бабини зъби, растящ по нашите земи, се характеризира с коренно различна фитохимия спрямо билката срещана по другите части на света. Повечето изследвания, потвърждаващи благотворния ефект на тази билка, са направени използвайки именно екстракт от български Ribulus terrestris. Ето и рецептата за производство на Vemoherb – билкови добавки. Първо, избор на суровина. Производството на всеки висококачествен продукт започва с избора на подходяща суровина. Нашия дългогодишен опит показва, че най-добрата билка за целите ни е диворастящата, т.е. билката не е култивирана, трябва да се събира ръчно, директно от природата. Билките растат основно в чисти, идилични провинциални райони, така че събирането им е приятно занимание. Второ, изсушаване на билковия материал. Не бързайте да го слагате под лъчите на слънцето. Билката трябва да бъде сушена на сянка, за да запази ценните си качества. Ние сме изключително внимателни да не развалим ценната суровина. Трето, проверка и контрол на билката. За да оценим качеството на събраната билка, използваме специфичен лабораторен метод. Така гарантираме, че билката съдържа всички необходими активни вещества в задоволителни количества. Най-общо казано, проверяваме дали билката е достатъчно добра за употреба в премиум продуктите Vemoherb. Четвърто, екстракция на активните вещества. Нашата модерна фабрика за екстрахиране се намира в чист провинциален район, град Кнежа. Тук прилагаме уникална ноу-хау технология, разработена и усъвършенствана през последните 20 години, за да произведем високо пречистен и концентриран екстракт. Изсушената билка трябва да се преработи до сух екстракт. Производственият процес е изключително сложен, с множество подготвителни стъпки и наддози на екстракции.
за да се гарантира не само максимално съдържание на активни съставки, но също така да се пречисти продукта от всички съпътстващи вещества, които могат да намалят благотворния ефект на екстракта. Така, например, за нашия световно известен екстракт от български Tribulus terrestris, в края на производството достигаме екстракционна пропорция 1 към 50, т.е. произвеждаме 1 кг екстракт от 50 кг суха билка. Имам над 30 годишен опит в този бизнес и искам да поздравя всички наши партньори и клиенти с правилния избор, който сте направили, когато сте повярвали в нас. Вемо е компания, работеща изцяло в полза на клиента и мога да ви уверя, че никога няма да предадем вашето доверие. Пето, анализиране и стандартизиране на екстракта. Правим лабораторни анализи на всяка партида, за да гарантираме постоянно и оптимално съдържание на активните съставки, което не се променя от партида до партида. Така, например, екстрактът от български Tribulus terrestris е стандартизиран на 60% фуростанолови сапонини, определени като протодиосцин, използвайки българската спектрофотометрична методика. Методиката е разработена, валидирана и утвърдена преди повече от 30 години, тъй като в България има дългогодишни традиции в производството на този екстракт. Друга интересна особеност и една от тайните на екстракта от български Tribulus terrestris е синергичният ефект на цялата група фуростанолови сапонини, определени по тази методика. Лабораторният блок разполага със съвременно техническо оборудване и високо квалифициран персонал, което е гаранция за първокласен качествен контрол и иновативна научно-развойна дейност. Основната ни цел е разработване и предлагане на продукти, които да надминат желанията и очакванията на нашите клиенти. И смятаме, че с всеотдайността, която влагаме във всяка една дейност, определено успяваме да постигнем това начинание. Използването на качествен и концентриран екстракт ни позволява да определим работещи дози в адекватни количества. Друга полза е, че нашият екстракт е надлежно стандартизиран и високо пречистен, а това означава, че активните съставки ще бъдат напълно асимилирани и оползотворени. Шесто, капсулиране и опаковка. Тъй като нашата основна цел е да задоволим всички потребности на нашите клиенти, капсулираме екстрактите в капсули V-Caps Plus. Това е нов тип напълно вегетарианска капсула, одобрена от асоциациите на веганите и вегетарианците, сертифицирани по халал и кашер, без съдържание на ГМО. Опаковаме капсулите в флакони, като уплътняваме гърлото, за да остане продукта свеж за нашите клиенти. Vemo 99 ООД разчита на отлично обучения си персонал и опитни консултанти. Фактори, които в комбинация с затворения производствен цикъл ни позволяват да гарантираме проучването, разработването, производството и контрола на всеки етап от създаване на продукт Vemo Herb. Слоганът на нашата компания е първокласно качество за всеки, което ще рече, че винаги предоставяме най-високото качество за нашите клиенти и същевременно предлагаме на разумни и конкурентни цени в сравнение с големите имена на пазара. Има няколко фактора, които стриктно следваме, за да можем да постигнем тази цел, но в момента ще споделя един от тях. Vemo е една от много малкото фирми в днешно време в този бранш, които са затворили изцяло производствения цикъл за всеки един от продуктите, които предлагам. Това ще рече от най-основните суровини и материали до крайния потребителски продукт. И ние правим това, защото сме сигурни, че единственият начин да осъществим пълен качествен контрол във всеки един производствен процес и по този начин да гарантираме най-висок стандарт за нашите клиенти. Повярвайте ми, няма друг начин да се реши тази задача. Стратегията на фирмата винаги е насочена дългосрочно и мечтата, която ние изграждаме и стриктно следваме тук, е да позиционираме нашите продукти като еталон, като стандарт за качество в този бранш. Затова никога не правим компромис с това. Когато качеството говори само за себе си, това е най-добрата маркетингова стратегия като цяло. Това, което се опитваме да постигнем, е когато чуете нашите марки Vemo Herb или Vemo Zinc, инстинктивно да осъзнавате, че това е най-доброто, което можете да закупите за себе си.
Вемо 99 е силно клиентски ориентирана организация и нашата отдаденост към качество и съвършенство е ненадмината. Мисията ни е непрекъснато да разработваме и предлагаме висококачествени продукти и първокласни услуги. Клиентите са най-важната част от нашия бизнес и тяхната оценка е нашата пътеводна светлина. Ние ще продължаваме да се стараем в същия дух, за да можем винаги да предлагаме на клиентите си първокласното качество, което заслужават.